Колкото разбрах, утре трябва да се разбере това нещо. Нашата информация, че той ще бъде под наем в отбора на Левски до края на сезона. Защото бразилското първенство, знаем... С опция за още 6 месеца. Точно така. Бразилското първенство по принцип започва лятото. Официално. Националното първенство на Бразилия и свършва малко преди Коледа, декември месец. През това време Зизиньо може да играе в отделните щатски първенства, ако е футболист на Сантос, както твърдят пресата в нас. У нас може да играе в първенството Паулища. Но едва ли щатското първенство е, според мен, по-интересно това да бъдеш в Европа и да те забележат още отбори. Нормално е. Особено европейските турнири са притегателна сила за латиноамериканците. При едно добро представяне може и да се стигне, това да си е негов трамплин за по-голям клуб европейски. Да кажеш какво се случва в фен-клуба на Левски? Всичко е наред. Готвиме се за новия полусезон. Надявам, готови сме по принцип. Има идеи за много неща. Скоро ще видите новия ни... Ще го оставя за изненада, но ще ви покана на още едно откриване. Така, не постоянно откриваме някакви хубави неща. Какво ще откриваш? Спортни работи такива. Ще ви кажа по-натам. Добре, хубаво. Да стане факт. Добре. Много въпроси имаше и в нашия сайт днеска за теб, защото обявихме, че ще гостуваш и Фенфейс, знаеш го този сайт, който също говори много за феновете в България. Аз ще ти задам един такъв въпрос. Какво правят най-отявлените фенове на футбола по време, когато няма мачове? Какво да правят? Занимават се с редовните, който си ходи на работа или на училище. Останалите, които имат повече свободно време, се събираме в кафето и говориме по цял ден, бистриме селекцията, мислиме за развитието на клуба на привържениците. Скоро ще правим общо събрание, ще бъдат поканени много хора от цяло. За това ще питам след малко, няма да изпреварваме събитията. Общо взето ми звучи като една песен, за съжаление на покойния Георги Минчев, бира, секси и рок-н-рол. С това ли занимават феновете? Някои с това се занимават, други с други неща. Но общо взето сме направили план за подготовка и сме готови за новия сезон. Мисля, че ще бъдем отново номер едно в България. Докато сега в момента мога да кажа, че всичко е наред, всички сме заедно, както се казва в един наш, как да го кажа, лозунг или транспарант, сектор Б е силен, когато е единен. Добре. И затова мога да кажа, че аз имам много голяма заслуга. Така. Другото, доста Златин свърши много работа. Много фен-клубове се откриха. После тези фен-клубове спряха да функционират из цялата държава, повечето, из цялата страна. Така. Защо спряха? В момента това е вече... Аз си го обяснявам с финансовото положение на страната. Добре. Значи, председателя им тръгва на Горбет, заминава за Англия, примерно, и вече всичко се разпада. Значи няма човек, който да го наследи, никой не му се занимава, защото това трябва да си отделиш изцяло от времето, не може да се вършиш твоята работа и просто тежко е. Тежко е, обаче който се хванал, трябва да си върши работата. Това общо взето. Добре. Искам да кажа, извиняй, правим вече фен-клубове, само когато
реално функционират, а не като някои други да ходим по села и паланки и да събираме на маса по 3 човека и да правим фен-клуба, което за мен е несериозно. Ясно, добре. Как оценяваш представянето на агитката през изминалата 2011 година? Не говорим за 2012, защото нищо не се е случило все още. Тия кадри помниш ли ги? Да, разбира се. Да, слушаме ти ме. Това е много хубави кадри, за жалост, за пръв път отново правено, единствено при нас в България. Нека чуем тук атмосферата. Това ми напомня така на един сбор на хайдути от този култов филм Капитан Петко Войвода и така нататък. Поборници и прочее. Ние сме известни с това, че имаме много... Ние специално изразяваме граждански позиции, затова много хора не ни харесват, но това си е за наша сметка. Какво да така настръхвам, като гледам тази гледка, просто за жалост резултата от матча беше негативен. Иначе всичко беше толкова хубаво. Да имаме толкова. Само за госпожа Фандъкова, кметицата, тук каза, че повече забранява такъв вид шест. Това не е шествие, това е просто приятели отиват на матч, според мен, въпреки засилените полицейски отряди отстрани. Ние нито щупихме една бутилка, няма щупена по улиците. На нас ни забраняват такива тръгвания на матч от приятели. Това не е като от другата страна, как се тръгва за Герена. Ще видим. Нали? Това е съвсем различно. Ще видим и такива кадри. И госпожа кметицата ни забранява. Окей, разрешава на разни гейове и не знам си какви да си правят паради и да гледат малките деца. Вместо да се учат от това тук, което виждате, преобладават българските знамена, разрешават да се ходят с розови знамена из улиците. Това, между другото, така, както вече споменахме, ми напомня, нали, на един страхотен български филм от времето, когато България се освобождава от турско робство, но това си е мое мнение тук. Да. Така. Кажи ми... За агитката му беше... Да, за агитката ми беше въпросът. 2011 година, как я оценяваш? По шестобалната система, примерно, хореография, работи, това, което направихте? Хореография шестица. Хореография шестица. Ще видим след малко една хореография. Ще видим дали хореографии бяха направени на мачове, които на времето изобщо не сме си правили сметка, че ще правим хореография на такива мачове, слабо посетени. Така. Хореография имаше много. Аз съм много благодарен на тия момчета, които се занимават с тия неща. Много надъхани момчета, за което просто съм щастлив, че има такива левскари, които да ми помагат толкова много. Хореография шестица, пиротехника шестица. 6 за пиротехника, добре. Друго, пеенето много, вече се пее много, малко има някакви редки разминавания. 5,5. И там 5,50, добре. Да. Песни. Хубаво, обаче скандали. За скандалите да кажеш нещо. С агитката ли? Ами, това, което се е случило, естествено с агитката. Друго какво скандали между феновете на стадиона ли? Не, примерно с полицаи, правене има скандали с полицията, но на това филми. не мога сега да не ти припомням, ти ще ми разкажеш. Не мога да ми припомниш, защото аз почвам да забравям. Припомняй ми. Да, добре. Значи направиха един филм за това, че в най-отявлените привърженици, не казвам, това е госпожа Миляна Велева. Да. Миляна. Така. Там какво в Сърбия бяха измислили за една такава журналистка песен, много интересна, на Партизан. Така? Много интересна песен, за една същата така журналистка. Не знам защо не ни харесва толкова. Значи, като има някой... Сега как да ви кажа? Ако влезнеш в
някое заведение и на някой намерят трева в джоба, всички ли трябва да бъдат арестувани в това заведение или само човека, който е взел, който има това нещо в него? По принцип, само По принцип да, обаче това е фен клуб. Така. Значи там се арестува всичко. После в медиите се обвиняват цял клуб като Левски, защо някой е имал нещо в джоба си. Някак си смешно звучи. Добре. А за това, където полицията е иззела тези огромни количества, после излезна в листа, който, как се казва, такъв лист четох там. Но на МВР. За конфискуваните неща така, не са чак толкова много нещата. Така, и какво беше конфискувано? Не мога да ви кажа точно, аз не знам, но съм сигурен, че ако влезнеш в една голяма фолк дискотека, ще извадиш доста повече, ако обискираш клиентите. Ще извадиш доста повече. Защо беше наречен бивш привърженик на София Запад? И кой? Ти. А и това срамно ли е? Не. Добре, защо беше наречен? Защо, как бивш привърженик? Така беше наречен ти в този. Аз никога не съм бил член на София Запад. Бившият член на София Запад Владимир Владимиров Когутката. Цитирам от филма, затова те питам. Това филм никога не съм бил. Ето, още едно ви казвам. Ти познаваш много привърженици на Левски, мога да ги питаш. Така? Никога не съм бил член на София Запад. За мен София Запад са едни левскари, като останалите тук, където аз не правя разлика коя за това съм и избран на това място. Така. За мен дали си член на София Запад или си в В сектор с билет или в Б обикновен привърженик или дали си адвокат, министър или си безработен, няма никакво значение. Ето вижте кадрите. Върви добре или нещо положително се случва. Така че не мисля, че ССК ще изостава от тях. Така че ССК има абсолютни шансове да бъде първи. Добре. Радвам се така, че прия да направим този разговор и ти благодаря за изчерпателната информация. Разговаряхме, уважаеми зрители, с едно от така първите пера, които отговарят за ЦСКА в българската журналистика, Момчил Лельов. И така, както се казва, много ти благодаря за това участие. Надявам се пак да се отзовеш на нашите въпроси и покани. Добро ви желая. Да, благодаря ти много. Чу, Владо, ти какво каза Момчил, който е така един наистина много добър журналист, който отразява новините в ЦСКА. Ти какво мислиш по темата? Какво да мисля? То е видно. Значи, по правилник, отбор, за да му се вземат 3 точки, трябва да се фанат, за да се накаже целият отбор, трябва да се фанат 3 допингирани. Те дават 2. Това е параграф 22. Значи в България е узаконен вече допинга. Не е ли така? Значи 3 човека трябва да ти ги фанат с допинг, за да се накаже отбора. Така. Значи Георги Иванов, ако беше бил Левски, ако беше победил ЦСКА тогава, сигурно нямаше да го сменят, нямаше такива медийни медийна помия да се излее върху него. Какво да ви кажа, с Лудогорец 2 хванати, с Левски е хванат 1 и един е вратара. Ако беше всичко на место, се изискват кръвни проби веднага, обаче при нас е малко по-трудно. Знаеш, че няма как да стане просто. Аз мисля, че още от сега се почва с опитите минимално да бъдат наказани. Какво очакваш смешна и грозна работа от този скандал? Какви са ти очакванията? Да ги накажат минимално, да продължат да се допингират. Сега твой колега казва, че те са професионалисти, те не знаели, те не били виновни. Не бил виновен и доктора, значи са виновни, значи виновен е клуба с петолъчката. Добре. Отнемат му се точки и заминава на някъде, където му е място.